окончателно. Ала нито искам, нито ми трябват парите ти. Знам, но би го повторил пред камерите. Добре. Ти нямаш смъртния акт, нали? Не, но сигурно мама го има. Как ще го вземеш от нея без да й кажеш за парите? Помниш ли как преди 4 години ти казах, че ще остана само няколко дни? Ще намеря начин. Нямам търпение това да приключи. Това се казва изненада. Рядко ме посещаваш. Знам, трябва да го правя по-често. Не се оплаква. Какво правиш? Странно е, че питаш, правя много неща напоследък. Няма да ти дам и пари. Не съм дошъл за пари. Нито за жилище или кола? Нито любов ни грича, разбирам. Мисля си, може би е от възрастта, но започвам да размишлявам върху големите въпроси. За какво всичко, защо сме тук, какво става когато умрем. Аз знам какво ще стане, когато умра, ти няма да получиш нищо. Мамо, казахте и че не съм дошъл. Наистина ли? Нищо? Не защото не те обичам, просто не искам да ти давам причина да ме убиеш. Ще кажеш още една причина. Откъде идват тези злокобни мисли? Доколкото те познавам, не си голям мислител, нито деятел, или родител, или почти всичко, което завършва на Ел. Може би си задават тези въпроси, защото наближава годишнината от смъртта на Чарли. Ей, Реших, че ще е хубаво да направим нещо, да я отбележим. например, да смъркаме копа от дупето на проститутка. По-скоро възпоменателен колаж.